Колеги, записваме тази песен, защото днес е последния ни ден заедно. И тя е колаборация от всичките ни горе-долу спомени от това лято, така че пригответе се за нашия летен есенен хит. Let's go! Сега ще ви изпеем нашата песен, за да чуете, че живота не е лесен. Една песен за споделено лято, което със сигурност не е пропилято. важното е, че не стана драма. Полето идя, дойде настроенията донесе. Тежки бяха нашите дни, докато Лара не се появи. Близко всеки ден, приятел беше моят профет. И ето всеки спря да се мръщи. Появи се дирашка си, чукна и си каза еба си. Левна той, останах малко, положението ми беше много жалко. Комедията ми беше трудна, я ни разби Своята мутра. Какво? Бях самичка, беше скучно, дойде Артьом, изведнъж ми стана мъчно. Полито се върна при мене и беше като доброто старо време. Стана време за July morning, Поли беше си цикла до вторник. Лара избяга от очевидна, с бюфтеката беше петита. Останахме си само трима, но знака си замина. Казахме бързо чао на Арти и животът ни стана парти. Парти! После дойде и малък гуднес и му казахме хей, снуснес! Станахме четири в племе, тогава само стана бебе. Той дойде в нашата къщичка и ме заболя главичката. Дойде дългоочаквания понеделник, автобусът до Варна беше пълен и зерни. Обаче по пътя с автобуса щяхме да отидем при Исуса. Върнахме се живо здраво и стаята ни беше мазало. Ужас! Тяхната беше Беше мокра, Имахме чувството, че спим в Локва, чистихме тук с много хъби и даже не знам откъде ни изваяме сол! много хъбли, много хъбли, много айсмен хъбли. От репетиции дойде и Рушия, играхме Crazy Hotel на
видим на есен!